Здравейте! А, От няколко месеца съм в Парат Трейд. Записах се и в Парат Академи. Също. Аз съм лекар, доста възрастен. Е, в много важен и в много нужен момент се оказа, че съм попаднал на место, което вече ми харесва и така работя и се занимавам с добро чувство. Да, 2-3 месеца са все още много малко, за да може да каже човек повече, но знам за тази компания по-отдавна. Радвам се, че съм при тях. Е, на работа съм ден, но колкото мога, правя по нещичко всеки ден.